Здравейте, хора! Отново сме на приключение, като се включвам директно от местенцето, където ще пренощувам няколко дни, а именно в град Троян, което се намира в Стара планина. Като местенцето е супер уютно, къщичката за гости. Малко по-късно ще ви разведа. Това е верандичката, директно се включвам. Тук има хамаче, тук е и киното. Времето малко не е благоприятно, но тук има местенце с гледчица. А оттам е входа. Като тук забравих, че има едно тайно помещение тук зад мен. Сега ще ви го покажа. Където също може човек да си легне да спи. Ето го тайния кът. Като леглата са две. Тук е едното, по-навътре е другото. И така, много красива къщичка. Общо взето, ще остана за няколко дни тук. Ще се насладя на природата, на компанията. Първо предстои да се запозная и с собствениците, като смятам, че са много големи пичови и много ми допадат. Още само докато се бяхме чули, пък не сме се видели все още. Така че, първо предстои да видим какво се случва в новия влог и така, останете за да видите. Наслаждаваме се на дъждеца, който спира и почва през 15 минути. И естествено, гледам тортугата. Ето го и временцето. Така, чу. North of Route Spartan. Great. Днес спах като къпан и да се събуди с тази гледка. Красота просто. Сега ще ставаме, отивам да хапна и евентуално ще направим едно преходче. То е едно водопадче. Ще ви го покажа малко по-късно. Айде, до после. Така, приятели, пристигнахме на място, където може да се паркира с колата. Това водопад се намира в село Калейца, водопад Скока. Паркирахме тук на място, ето така изглежда паркинга. Паркинга силно казвам, за 4-5 коли. И се отправяме към водопада. Може би около 10 на 15 минути, пише, че е 300 метра. Много бързо най-вероятно ще го взема. Ще направи там някоя друга снимка. И това ще е разходката за днеска, може би. Ако има нещо друго, отново ще се включа. Прокрадва се някакво слънце, въпреки че тези дни и особено вчера не е спирало да вали почти. Вали 15 минути, след това пак спре, после пак вали. Доста е кално като цяло, но днес е обнадеждаващ ден. Някакво слънце така лекичко изпича. И е добре, като цяло. Не е толкова студено. И това е съвсем. Така, хората те си направили палатки и спът най-вероятно селище, защото в момента е около 8 на нищо. И така. Значи като цяло, това е пътеката. Но имайте на предвид, че след доста дъждове явно реката е доста пълноводна и лично аз в момента не можах да я прекуся. Затова се върнах и
мисията е провалена за този водопад. Иначе по принцип знам, че е доста красив. Ето така изглежда като на табелката. Явно някой друг път ще го посетя, когато е лятото най-вероятно. Тъй като в момента все още е дъждовен, доста дъждовен период явно. И за мое нещастие реката е доста пълноводна и просто нямаше откъде да прекуся. И все пак, така че сега се прибирам към къщичката за гости и ще се топна в джакузито за сутрешно събуждане. Въпреки че вече съм буден, ще се насладя на релакса там. И така, това ще е плана. Естествено, първо ще направим малко обяд, като за целта ще направя една зелена салатка. Поканил съм и домакините. Ето тук някъде има едни пържолки, ще ги изпеча след малко и ще обядаме. Като след това после ще направя най-вероятно джакузинци. Ето ги малките шимпанзенца. И ги съдорани. Така, ще хапнем, ще направим бърз обяд, пак ви казвам, и после ще има джакузи. Гледайте и котараци. И правим църпър и котенцата около мен. Право не издържат. Миличките. Аз им дава, какво ще им дам? И така, приключваме вечерта с хапвани и естествено финала Челси Бетис Челси, като който ме познава, знае, че съм за Челси, така че тази вечер се надявам да победим и така приключва деня като цяло. Стискам палци на нашите и така. Yes! Труден матч явно беше първото по време за Челси, но в момента вече е 4-1. Заслужена победа на Челси. Много щастлив като фен на Челси. Страшен. Последния гол. И Адриан беше безпомощен. За съжаление, колкото и да ми беше приятно тук, на това красиво местенце, е време да си ходя и така да приключи влога като цяло. Благодаря, че гледахте. Със сигурност пак ще се върна на това красиво местенце, с тази красива природа и с всички тези малки душички. Това беше за този влог. Надявам се да ви е харесал и всичко най-добро.